Да знам, може има друго мислене за тази дума. Нико ти просто си. Пипто ми каза снимам. Снимани гантула, нямам. Пипто ми каза дай с телефона, каза да снимам. Гълнов, усмихни се. Не ми се усмихни. Ти снимаш, сега ще ма чуят куки. Спокойно ми так, не се спрясна. Стига, брат. Не съм се стреснал. Добре дошли в тази невероятно скромна вечер в черта ден. От крема ли ставате и... Не, брат, от спермата! Ей, Киро, човек са да не знаеш. Сашко, брат, са стронджите на Много устата. тъп! Това ще е максимално от спермата. Спермата от устата си. Ей, Киро, чуваш се, брат. От кислородна вода Що за става. мъче? Не можеш да търпиш истината ли, Саши? Саша не търпи истина. От кислородна вода О, става. чакай. Няма да ма Тук снимаш му. Здравей! Готов си. Умата в кадъра. Галинов, усмихни се. Махвай шунди малко. Мъквай повече педерас неща, пим говно неща. И срам си от крава и от още 3 крави си и срам. Този баскетболен матч се превърна в рап батъл. Играем футбол. Абе, Мал стара, така си хамален. хамален. Хамах тъп. Съботата гледах САЩ срещу Китай, брат. Коментатора някой. Страхотен финт. Те напиха. Страхотен финт. Ей, маткапе, голям си тапана! Знаеш кой е гост? Кой? Абе, брат, просто тези дет защитават там да са госта, да не се В смисъл по кошове там да ги управлява. Репаут на Давид Кръстев. Бе, шейк, нямаха бе паметта. Пауза е, бе. Тъп ли си, Киро? Петър Домин. О, ти какво ми каза? Искаш да умреш, бе? Не ти. Без насилие. Без насилие. Ще те вкарам в канавката. Чакай, стига. О, ти? Какъв са пре? На пауза ли спре? Моя колега Кой е коментатор. изръбнил, бе? Колегата коментатор. Как се ще почерпя с вода? Не. Искаш друга течно? Не. Колегата Желаеш коментатор. ти от другата течно? Пас на мине Желев. Грешен си. Георги Галинов под коша. Маткап, трябва да се докажеш за покемон играч и за Нарутото да покажеш слава малко. Имиджа на Наруто. Официално аниме на отбора. Шест на 2 е резултатът за 6 на 2 големи. хоум отборът. Ма големи или малки? Тези дет пазят там. Ма искам да кажа 16-12 или 6-2? 6-2. Добре. Ние ги броим такива, по две и 3 точки. Що по 2 точки? Еми, защото да е готино, да сме европейци. Ние тук си имаме табло, бре. Да, електронно табло, телефон. Бах, че ми се И 7-2. борба в нападение и кос. 8-2 Гърция. По 2 ги броим. Георги Галинов. Юля, давай както правим. До колко? 4 по 10 май. Стрелба от средна дистанция на Петър Демир. 4. Дай ти карам микрофон. Да се оргазм. Дай ми. Връх на въздух. 10 на 4. Кюро се смее под мустак, Чакай, не което знам кой е. означава, че Не е добре. не е доста... Да, бе. Не, виж 4. 5 минути. Сигурен ли си? Че другия отбор лъжи тапана?
6 ли сте, Пепи? Да, бе. Пепи, 6 ли сте? 6 се сега каза, чек тъпи. Ой, да види, айде чадари го е. Какво се смееш там, бе? Слагаш ти, ама. Добре. Добре, дай. Галинов кара. Аре, един на един то. А какво ви То тук слагате? свети. Ето, помня да го слагат това. Знаеш какъв телефон си хареса вече? Sony Xperia Z3. Знаеш колко ми То не е ли някакъв такъв телефон, брат, някакъв огромен? Петниче. Това колко е? Да. Sony не... Аз не искам голям, нали, да не мога да се опитам това. So сега, то с... Луд, знаеш кой е iPhone 6... Знаеш кой е хубав телефон? Голям чек и те колкото ръката нито мога да вземат нищо. Май да. Галинов кара. И сега не знам. Не знам. Знаеш кой е хубав телефон? Samsung S7 Note. Виж го, брат. Знаеш колко е огромен, бе? То не е ли Note 7? Точно, брат. То не е ли Искам Note такива 7? огромни телефони. Много е, брат. Много е як. Телефон в... То си има много екстра, чек. Водо има 6. Кей ме водя, има много екстра този телефон, чек. Защото не съм получил толкова от началото на играта, в смисъл. Водо има 6. Водо има 6. Кралю, добре дошъл в моя сад. Гърция, чакай, брат. Мисля, че пак е петинче. Пети нещо, пети двама. Е, 6 са, може би. Владо, нали продава iPhone? Не, друг iPhone продава. Той Ма за колко е пари? купил една птица да я продава. Ма за колко пари продава? Не знам, питай го. Той пише продавам iPhone 5. Пишете за инфо. Сега ще тъмън се зарадва. 14 на 8 за тях. Ние сте потейто. Той сякаш го продаде, ама за 100 лева там някъде, защото не можа да го... За 100 ли iPhone? Не можа да го хакне, брат. Хайде го хакна. То имат някаква стима така и се заключва телефон. Не можа да го закупи. Не Не можа можа да да го... го отключва. Между другото има вариант, брат. И продай заключен Ето телефон. едно iCloud има такова нещо на този телефон. И какво направи? Продай заключен телефон. Да. Някакъв... някакъв- Включване, колко пари струва? Норвежец и Харватец и кафе са напил, брат, си забрал паролата. И си продал iPhone. Много тъп. Не, той просто не намери кой да му го отключи, да е честен човек там някакъв. Тип наистина ще му го отключи. Стрелба от средна дистанция. Матка па. Страхотен филм. Сега знаеш какво искам? Сега, мине ми малко драйка, доди ми ад. Сега, да се изпърдя по да я взема. Много на малко за вас. Киро, чуваш се, брат. Благодарим ти за... Ми е 12 или 14? Ти за какъв ме имаш? Тихо е. Митко, много ме дразниш. Що? Защото... Много ми не режеш, да ги взима дръзни. Нищо не лошо не съм ти казал. Да ги взима дръзни, много ме не режеш. Митко, няма се карам, ще се бием, ела. Не е мерси. Хавни Масаки! Гошо. Гошо, чакай, Той бе. взема друг. Менко. Вие не смейте да говорите на коментатора по този начин. Това Наско ли е? Who is this nigga? Oh, I don't know this nigga. За какво 30 снимаше, човек? и... Защото Пипто ми каза. И 30 секунди Но до неговия края телефон. на... Ама Мач. казайте за ко. До първи период е, извинете. Петнайсет, по-бързо! Няма. Митаче, минавам. 10, Бързо. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, бип!